Благодарим ти за тази информация. Такава е картината в Бургас. Връщаме се обаче в София, защото нов национален оперативен план за справяне с COVID-кризата приеха управляващите вчера и го представиха на журналистите. Междувременно на фона на засиления интерес към COVID-ваксините, личните лекари пък отбелязват и ръст на противогрипните имунизации. Повече за тях и за новия план на Здравното министерство ще научим сега от Димчо Йорданов, който е заедно с професор Радостина Александрова. Към него имам още един въпрос. Възможно ли е наистина да стигнем и до флурона? Момент, онази комбинация на боледуване между COVID и сезонен грип. Здравей! Здравейте! Според новия план България е разделена на 6 клъстера от области, в които ситуацията с коронавирус се следи по-отделно, а ако някъде се налага да бъдат взети допълнителни мерки, то те се взимат само в областта, в която се налага. Личните лекари, както каза и ти, Лора, отбелязват ръст на противогрипните ваксини, а вчера в ефира на твоя ден професор Нели Корсун прогнозира, че силно заразният грип ще съвпадне с вълната на Омикрон. До каква степен сме защитени в случай, че имаме само една от двете ваксини, въпрос към Радостина Александрова. Здравейте! Здравейте! Това са два напълно различни вируса, коронавирусът и грипният вирус. Така че хората, които имат ваксина срещу COVID-19, в никакъв случай не са защитени срещу грип и обратното. Препоръчвате ли поставянето на COVID-ваксина и такава противогрипна и каква трябва да бъде времевата дистанция между тях? Да, всички експерти препоръчват поставянето на такива ваксини, като те могат да бъдат поставени в един и същи ден. Възможно ли да се заразим едновременно с грип и коронавирус и какъв би следвало да бъде протокола за лечение? Има ли риск от осложнение на протичането на двете заболявания? По принцип, такива двойни инфекции са били регистрирани още в Ухан, преди вирусът да излезе от страната и да предизвика пандемията COVID-19. Разбира се, това се случва доста рядко, във всеки случай не знаем каква точно е честотата. Има данни обаче, че грипният вирус, може би в началото на пандемията, е допринесъл за разпространението на SARS-CoV-2, тъй като в последствие беше доказано, че грипните вируси могат да помогнат при инфекция с този коронавирус. Не за друго, а защото стимулират изявата на неговата входна врата в горните дихателни пътища. В последствие обаче наложените противоепидемични мерки доста ограничиха разпространението не само на грипните вируси, но и на други вируси, които се разпространяват по същия начин. И между другото, това само по себе си трябва да ни подскаже колко по-агресивен е новият и агресивно налагащ се SARS-CoV-2, тъй като тези мерки успяха да спрат останалите, но него не успяха, за съжаление. А какво бихме могли да очакваме? По принцип вирусите се конкурират. Това са вируси, които в крайна сметка имат еднакъв сходен начин на разпространение, атакуват през дихателната система. В същото време обаче те могат и да си помагат. Всеки вирус се стреми да потисне имунния отговор на гостоприемника си, а два вируса винаги биха се справили по-добре. Това обаче не означава, че непременно, ако се стигне до такава двойна инфекция, трябва да се разрази някаква невероятна драма. А по какво може да различим останалите вирусни и грипни заболявания от коронавируса? Много са вирусите. Десетки вируси са, може би към 300 вируса дори могат да причиняват такива респираторни инфекции. И е много трудно да бъдат разграничени техните клинични картини. Това може да бъде направено обикновено с тест, когато става дума за SARS-CoV-2 и за грипните вируси. А иначе да, една от особеностите във вирусологията е, че един и същи вирус може да причини различни симптоми, а в същото време една и съща симптоматика може да бъде причинена от различни вируси. Не мога да не ви попитам и за мнението ви относно новия COVID-план, който ще се прилага като специалист. Да ни кажете какво ви е мнението? Във всички случаи е много хубаво това, че има план. Вижда се, че в него е вложена много мисъл. Идеята е да се реагира гъвкаво. В същото време обаче никой от нас не би искал да стигне до тези интензивни легла, които в крайна сметка ще бъдат следени, за да бъдат налични и да могат да поемат тежките случаи. Така че никой не би искал да стигне до там. И другото, което е, че ако
Омикрон, а вече виждаме, че той се разпространява доста активно. Ако се потвърди това, че води до така по-леко протичане, и дано това да е така, но това пък означава, че ще има доста сериозен натиск и върху личните лекари, например. И аз си мисля, че разумът, основно разумът, отговорността и чувството за съпричастност са нещата, които ни пазят от вирусите. Може да кажем, че този план е създаден специално за варианта Омикрон и приложим ли той, ако се възвърне някой от предишните варианти или се появи нов? Аз смятам, че той преди всичко идеята на този вариант е гъвкавост и адаптивност, така че той би действал във всеки един вариант, като разбира се, доколкото разбира, мерките ще бъдат актуализирани съобразно ситуацията. Добре, благодарим ви. Лоро, имаше въпрос от студиото. Въпросът ми беше за комбинацията, която е възможна и за която предупреждават много здравни експерти, за боледуването с COVID, същевременно сезонния грип. Това беше въпросът, Димчо. Имаме въпрос от студиото от Лора относно комбинацията между сезонния грип и омикрон варианта. Опасна ли е тази комбинация? Ние не знаем колко често се случва, но с бързото разпространение на омикрон и с напредването на грипния вирус би могло да се случи до такива двойни инфекции. Както вече казах, те биха си помогнали до толкова, доколкото по-лесно биха потиснали имунния отговор на гостоприемника. Но от друга страна, те ще се съответно и конкурират помежду си. И тук в така перспектива няма как да знаем добре адаптираният грипен вирус, с който сме от столетия, и в същото време новият, но агресивен SARS-CoV-2 при една такава конкуренция, как това ще стимулира еволюцията и на единия, и на другия. Това е въпрос, чийто отговор предстои да видим. Вие казахте, че симптомите са идентични, т.е. само чрез тестване може да разберем всъщност в случай, че имаме едно от заболяванията, кое от двете имаме. Да, това са инфекции, които биха проявили доста сходна симптоматика и аз не мисля, че някой от нас би могъл да ги разграничи. А и в крайна сметка никой от нас не се вълнува толкова много от конкретният причинител или поне доскоро не се вълнувахме, допреди COVID-19. За нас е важно колкото се може по-бързо да оздравеем, а още по-важното е изобщо да не навлезем в среща с тези вируси. Благодаря ви, професор Александрова, за противогрипните ваксини и разпространението на омикрон у нас. Благодарим ти за тази информация.